Получих си прахосмукачката против акари. Много съм развълнувана. Нямам търпение да я пробвам. Ще я разопаковаме заедно. Този филтър е допълнителен за смяна. Тук е четката за почистване. Време е да го тестваме. И докато тествам, да ви разкажа малко повече за уреда. Jimmy BX7 Pro Max е създадена специално за матраци, дивани и спално бельо. С мощно тупане 16 000 паскала всмукване и нагряване до 65 градуса, тя премахва акари, бактерии и алергени в дълбочина. Комбинацията от топлина и UV светлина прави почистването наистина ефективно. Мисля, че е по-зле състоянието, но това са гадориите, които излязоха от дивана и от матрака. Вече съм спокойна. Направо се ужасявам от тази гледка. Май си отключих нов навик. Всяка седмица ще се минава с джимито.